Скъпи дами, не позволявайте на глупаци и егоисти да ви лепят етикети и да ви обличат в мръсните си ризи. Оставете ги да се вмиришат на пошлост, злоба и лицемерна грижа. Нека да лъхат на гнило. Спрете да носите чужда вина и провали. Достатъчно е болката, която носите в себе си. Раменете ви не са кантар, нито везна. Спрете да обличате страхът върху себе си. По-добре голата истина. Спрете с това, какво ще кажат хората. Не бъдете страхливи, бъдете себе си. Когато светът ви се руши, не чакайте някой да ви подаде ръка за помощ. Никой няма да ви извади от развалините. Вие единствено може да си дадете коража и морала, за да се изправите на крака и да оттърсите праха от крилата си. Да сте жени, това не е роля за нечий филм. Вие не сте Анджелина Джоли, нито Джей Ло, нито пък турска актриса. Скъпи дами, женствеността не е дрех, нито прическа, нито грим, нито да се правиш на интелигентна и да кажеш някоя заучена фраза, докато клепаш с мигли. Женствеността е емоционалност. Тя е онази дълбока връзка между жената, сърцето и душата й. Женствеността е майчинския инстинкт и това не значи, че една жена, ако не е майка, не е жена. Защото жена, която няма дете, се раздава за дома, за уюта. То се изразява по много тънки начини. Вашата женственост цъфти не тогава, когато показвате слабост, а тогава, когато показвате вашата сила. Затова, скъпи дами, зарежете всички клишета. Няма нужда да се правите на глупави или хитри, за да бъдете женствени. Мъжка болка, профилът, който докосва всяко едно сърце и спира дъхът ви.